е измамник. Не измами само мен, а и свои приятели. Той защо изкара тази история, когато вие влязохте в политиката? Не изкара той. Изкара Павел Езекиев. Този екшен е описан в един английски интернет сайт. А той изкара, защото не ме харесва. Да, аз имам това казус. Единият казус е 2007 година. Направих фонд за рисков капитал, който инвестира в 10 на стартъпа. В това число един от стартъпите беше на сегни трима негови съдружници. Тези другите трима имат желание да го потопят в някоя кофа с опасна речност и да не се покаже повече главата отгоре. Според мен е причинил много неприятности и се чувства безнаказан. Когато извърши първата магария с мен и партньора ми, той се скри. Коси, аз го намерихме по адрес на Хасковска лична карта, отивахме от тях. Отвори майка му, тъй като ни видя, стане и скочи от балкона от втория етаж. Но той направи две неща тогава. Когато тази инвестиция започна да куца, инвестиция за 2-3 милиона долара, понеже той не може да организира хората, процесите и служителите на фирмата, той почна да ни изнудва за още пари. Изнудва. Сега, понеже ние сме наляли вече ни 2 милиона, няма да се откажем на третия. Ние сложихме и трети. После той каза, още 500 хиляди, само лишат положението ще питка и ни казахме да, ама този път няма да е дялово участие, ще бъде конвертируем заем. И той каза, не, аз не искам да ви дължа пари. Викам ти така не, че не дължаш 3 милиона. И той не, и зад гърба ни кара компанията в фалит, крадна 2 компютъра с source кода, намери един чужденец, който му даде още 3 милиона и избяга в Лондон, направи фирма. Когато се разбра, че не е откраднал всичко от хората, той направи същия ход с нея, фалира фирмата и избяга в Китай с парите на този чужденец, където фалира за трети път фирмата. И след това, понеже нямаше къде да бяга, защото от София в Лондон в Китай вече някъде ходиш, той се върна в България и стана политик. Понеже в България, колкото по-нагъл, толкова по-лесно става политик в България. Този екшен е описан в един английски интернет сайт. Достатъчно да пуснеш само един сърч на английски език с неговото име и с името на фирмата, която се казва лесно с 2 съта, също така Ваян. Истината рядко е това, което изглежда. Въпросът е, готов ли си да я видиш?